хора, които да видят днес и утре повече да не видят. Едно от нещата, на които много държим в фондацията, е да работим с отговорни доброволци. И постоянни. И постоянни, и няма вариант някой просто да дойде и да стане на другия ден повече да не го видят децата. Децата ни познават, когато ни видят тропът на прозорците и почват да крещат Криси, Криси. Страхотни са. И всъщност са едни техни приятели, нали? Се създава, да, и насладата и за нас, и за тях е взаимна, но ние със сигурност няма да спрем. Виждаме си, имаме младежи вече, пораснали мъже, които познаваме още от домовете, с тях сме от много години. Те разчитат си цяло на нас. Скоро имахме абитуриенти, бяхме ни много горди майки. Видяхме си първия абитуриент, защото ние все още нямаме абитуриенти наши деца. Бяха много горди. Ние го изпратихме по най-важния му път в живота. Той успя да завърши и сега му предстои да започне работа. Тоест, връзката между нас е емоционална и тя за цял живот. Няма как да бъде прекъснат. Няма как да влезеш там, да видиш тези деца, да нямаш и да не създадеш емоционална връзка с тях и просто в един ден да спреш да го правиш. Няма как да си човек в такъв момент. В смисъл, ние хората сме чувствителни. Тези емоции ни владеят. Да, най-голямата награда за нас е, когато се върнем в домовете и видим, че някой от децата липсва. Това означава, че то вече е при своето семейство. Разкажете ни малко повече. Вчера сте имали някакво събитие? Играхме ръгби. Ръгби? Страхотно. Играхме ръгби. Да, заедно с Федерацията по ръгби направихме едно общо събитие, в което представихме Ирена официално като лице на фондацията. Направихме детска ръгби академия. Всички деца можеха да дойдат и да се обучават на ръгби, след което имаше матч, след като ги обучиха. Получи се едно страхотно събитие, много весело, много интересно. Ръгби спорта, признавам си, аз се оказа една изключително интересна игра. Не бях запозната с нея, няма да крия, но изключително интересна, изключително полезна. Стана страхотно събитие. Не е малко нетрадиционна за нас. Да, освен това, след програмата за децата беше официалния матч между България и Унгария. Нашите момчета спечелиха. Това е много важно за нас, тъй като те преминават вече в по-горна група. Ирена, кажи ни обаче, кои други популярни майки така искаш да привлечеш към тази кауза и към своята нова мисия? Вече не сме поканили. Освен можем да ги поканим конкретно. Криси може да разкаже за един проект. Да, тази седмица предстои да изведем децата, да ги изведем горе на Витоша на едно прекрасно ранчо. Този проект се нарича Ел Пасо. Всъщност това е един страхотен проект, който за самите нас е изключително полезен, водейки нашите собствени деца в едно ранчо да яздат, защото са големи фенове на конете. Попаднахме на двама чехи, които отглеждат в село Ковачевци коне абсолютно свободно сред природата. Там няма обори, няма такива ограничения, на които сме свикнали. Те са дошли тук да развиват своя бизнес, естествено, но от дума на дума, кои сме ние и какво правим там, те разбраха с какво се занимаваме в фондацията. Поканиха ни вече една година подред, 2 пъти в месеца. Децата от дома в село Доганово ходят там. Осигурихме им военно полева техника, имат фургони, палатки. Благодарим на военните, на Министерство на отбраната. Аз ви попитах не случайно, защото сега при нас ще се присъедини една известна личност, една бъдеща майка. Уважаеми зрители, за нея първо предстоят най-красивите емоции около нейния първи наследник. Буквално дни преди дни обаче тя се врече в вечна вярност на своя възлюбен.